Добро утро в петък, ако сега отваряте очи, следва рубриката «Живей красиво» с Гери Малкоданска, в която днес ще видим полезни съвети и малки трикчета при украсяването на коледната елха. Как да създадем лесно празнична магия вкъщи? Гледаме Гери Малкоданска. Коледа е време, когато домът ни се превръща в отражение на нашия празничен дух и креативност. Една от най-важните части на празничната декорация е коледната елха. Тя може да бъде не само традиционна, но и напълно уникална, разказваща лична история или вдъхновена от световните тенденции. Днешната рубрика ще споделя с вас идеи и съвети как да създадете впечатляваща елха у дома. От трикове за подредба до стилни цветови теми. А във втората част ще ви отведа на обиколка до някои от най-впечатляващите хотели в света, чието невероятни елхи за 2024 година са истински произведения на изкуството и са вдъхновения за празничните идеи. А сега нека ви покажа как можете да създадете своя собствена празнична магия у дома. Преди да започнете украсяването, изберете 2-3 основни цвята и 1-2 акцентни. Нюансите на среброто и тъмносиньото създават елегантна основа. Ако предпочитате златни акценти, заложете на тях и комбинирайте с класическото червено. Съветът ми е винаги да имате 2 основни цветови теми. Например, бялото се комбинира чудесно с любим метал, златно или сребърно. Винаги е добра идея. Техниката на слоевете е ключова за професионално изглеждаща коледна елха, която излъчва дълбочина и обем. Започнете с лампичките, като ги поставите от вътрешността на елхата към външността, за да създадете равномерно осветление. След това добавете най-големите орнаменти, които ще служат като основни акценти, разположени равномерно върху клоните. Средните и малки украшения запълват празнините, придават хармония и текстура, докато финалните детайли, като панделки, звънчета или естествени елементи, завършват елхата. Накрая погледнете елхата от всички страни, за да се уверите, че украсата е балансирана. И сега нека споделя с вас един мой любим трик. Виждате ли тази красива панделка на моята елха? Тя носи специален спомен за мен. Вместо да изхвърляме панделките от красиво опакованите подаръци от предишната Коледа, аз ги запазвам и им давам нов живот на следващата. Тъпките са следните. Внимателно махаме панделката от подаръка. Оформяме я наново, ако е необходимо. Добавяме телче или закачалка за елха. Поставяме на стратегическо място на клоните. Това не само изглежда елегантно, но и екологично, а и всяка панделка носи спомен за специален момент. Още повече, че панделките често са направени от висококачествени материали, като куприна или кадифе. Още един нестандартен трик, вдъхновен от полилея Zetels 6, е да създадете елха с послания и лични бележки. Използвайте малки листчета хартия, на които да напишете пожелания, стихове или нарисувайте символи, значими за вас и семейството ви. Закачете ги на елхата с малки щипки или кламери, като ги разпределят равномерно. Добавете лампички, които ще осветят листчетата и ще създадат топла празнична атмосфера. Така елхата ви ще бъде не просто декорация, но и личен символ на празничния дух. Откъде идва вдъхновението за моите съвети? Всяка година световно известни хотели ни изненадват с впечатляващи коледни елхи, които съчетават изкуство и традиция. Тези елхи са не само празнична украса, но и източник на вдъхновение, който може да приложим у дома. Ето и моите 3 фаворита за тази година. Емблематичният хотел Claridge's е известен със своята традиция всяка година да кани дизайнер, който да създаде тяхната коледна елха. През 2024 година честта се пада на британския дизайнер Сър Пол Смит. Резултатът – внушително 6-метрово дърво, което комбинира изящество и характерния стил на дизайнера. Елхата е украсена с над 100 къщички за птици, ръчно изработени и боядисани, всяка една от тях с уникален дизайн. Цветните топки и панделки добавят весел акцент, докато музиката от птички се чува допълнително наоколо и тя създава истински празнична атмосфера. Сър Пол Смит споделя, че тази елха е почет към семейните празници, които той често прекарва в хотела със своите внуци. Само на няколко минути разстояние
разстояние в Лондон се намира друг забележителен хотел – The Connaught. През 2024 година тяхната елха е дело на британския художник Конрад Шоукрос. Елхата, висока цели 9 метра, се откроява с елегантния си и минималистичен дизайн. 90 ръчно изрисувани сребристи фенера украсява дървото, а на върха му блести звезда, която символизира надежда и празничен дух. Това, което прави тази елха още по-впечатляваща, е артистичният подход на Шоукрос, който е вдъхновен от спомените си като дете, когато е посещавал хотела. Елегантността и минимализма на тази елха я правят истинско произведение на изкуството. Сега към Париж, Four Seasons, Джордж Пети отново ни смайва с творението на Джеф Литъм. Джеф Литъм е един от най-известните флорални дизайнери в света и артистичен директор на хотела. Неговите невероятни цветни аранжименти и сезонни декорации са превърнали хотела в легенда. Освен с работата си в Джордж Пети, където той създава магия повече от 20 години, той е предпочитаният флорист на знаменитости като Опра Уинфри, семейство Кардашиан и Челси Клинтън, а френското правителство му присъжда отличия за приноса му към френската култура чрез неговото изкуство. Като техен артистичен директор от години, той превръща фоайето на хотела в приказна зимна страна. За финал запомнете, че най-важното е елхата да отразява вашата личност и да създава празнично настроение във вашия дом. Експериментирайте смело и се забавлявайте в процеса по украсяване. Много красиво да украсявам и се и на мен. Еми сега, моля. Сигурно и ние скоро и в студиото, сигурно скоро ще имаме. Чакаме си, по традиция ще имаме, разбира се. Красота, да. Сега продължаваме с репортаж на Deutsche.